Здравейте! Сега ще припомниме двете сегашни времена. Както се разбрахме, има много сегашни времена и когато ми кажете, когато ви попитам в какво време е, какво си, и вие ми кажете сегашно, нищо не казвате общо взето. Трябва да кажете какво сегашно. И сега ще преговорим двете основни сегашни времена. Present Simple или времето по принцип, когато обикновено се случват тези неща, всеки ден, винаги, често, понякога, или present continuous, което е в момента. Случва се нещо в момента. Думички, които ни подсказват, че времето се случва в момента, са now, at the moment, at present. Look, нещо се случва, виж. Listen, чуй, нещо се случва в момента. Всичко това ни казва, че нещото, което се случва сега. Now, at the moment, at present. Look, listen. Ако се случват тези неща по принцип, то тогава думичките ще бъдат думички като винаги, always, често, often, обикновенно, usually, по някой път, sometimes, рядко, rarely или seldom, никога, never, или всеки ден, every day, всяка седмица, every week, и така нататък. Това са думичките, които пък ни подсказват, че времето се случва по принцип. Хайде да видим сега как се прави глаголът. Какво се случва с глаголът? Лайка, извинявайте. Или Present Simple е времето по принцип. Случва се обикновено нещо. Always, sometimes и така нататък. Какво се случва с глагола или действието? Думичката, която показва действието. Ако действието го извършвам аз, ти или вие, ние или те, то тогава с глаголът нищо не се случва. Глаголът си оставя така, както си е. Например, I play every day, you often play, we sometimes play, they never play. Те никога не играят, ние по някой път играем. Просто си слагаме глагола или действието така, както си е. Обаче, ако действието се извършва от тя, той или то, кучето, масата, къщата, то тогава имаме супер ес. Тоест, ако имаме play, то ще кажем she plays, he plays, it plays. Същото нещо ще стане, ако имаме, например, целува. She kisses him every day. Както виждате, щом завършва на с, да добавяме едно е преди другото с, защото иначе става много съта. Той гледа телевизия всеки ден. He watches TV every day. Тя учи всеки ден. She studies. Вижте сега обаче, ето това се превърна в ие. Studies. Когато пред why има съгласна, то why се превръща в ие, ie. А пред why, ако има гласна, why си остава. Но най-важното, което трябва да запомните, е, че има суперес, когато действието го извършва ти. Супер тя, супер той или супер куче. Супер маса, супер къща, it. За животни и предмети. Но когато действието се извършва от аз, ти, ние и
вие и те, нищо не се случва. Не сме супер, не сме нищо специално, така че не слагаме суперес накрая. Как ще кажем не? Трябва да запомните, че има едно нещо, което се казва спомагателен глагол, auxiliary verb, във всяко време на английски. И този спомагателен глагол е изключително важен, защото той ти дава, той казва не, той отрича. Не, не е просто not. Not трябва да се залепи с спомагателния глагол. А спомагателният глагол в случая ще бъде do или does, ако има супер s. И това става don't или doesn't, когато има супер s. Don't и doesn't. Например, ако искаме да кажем ние не ходим на училище в неделя. Това по принцип говорим, че е така. Как ще бъдем? We. И тук не е само not, а трябва да е do not. We don't go to school on Sunday. А как ще кажем? Тя не гледа телевизия всеки ден. She не гледа телевизия. Doesn't. И тук трябва да сложиме с doesn't. Watch TV every day. Това, което е съществено, е, че има супер S, когато имаме she, he и it. Това е общо, което трябва да запомните. Как се казва не, don't и doesn't, и че когато имаме she, he и it, имаме супер S. И това е времето по принцип. Винаги, по някой път, често, рядко, всеки ден и така. Когато имаме времето сега, имаме един куп китайци. Това са три сестри китайки. Много влюбчиви, мислят само за гаджета. Познавам още няколко такива момиченца от моите ученици. Това са госпожица М, госпожица Is и госпожица R, които веднъж, както си вървели, видели един супер голям красавец, припаднали от вълнение, той ги свестил, те отново го видели, отново припаднали, изобщо любов от първи поглед, както се казва. И от тогава решили на една много странна схема той да бъде гадже на всички, но да излиза само с една. И това е господин Инг, един силен господин китаец. Който изключително много обича госпожици китайките и те също. Тук най-важното е да не изпускате китайка или китайца. Винаги трябва да имате една китайка и един китаец. Иначе ще разрушите любовта им, а това не е добре. Очаква ви и вас нещастна любов, ако забравите или китаеца, или китайката. Ако казвате, че в момента пиете вода, трябва да кажете I am drink King water now. Китайката е отпред, а китайца е на дупето на действието се е залепил. Винаги там се седи. Не можете да имате
изречение без китаец. Изключително важно е да имате и китайка, и китаец. Ако, например, кажете, те учат в момента, they are studying now. Ето ви е китайката, ето ви го китаец. Не можете да кажете they are study или they studying. Не може. Трябва да имате и китайка, и китаец. Как казваме не? Спомагателният глагол, както казах, е изключително важен. И спомагателният глагол за това време са госпожици, китайки, само че доста по-дебели. Това е госпожица am not, aren't и isn't. И винаги трябва да има господин китаец. И отново по същия начин трябва да имате винаги китайка и винаги китаец. Как ще кажем, например, тя не спи в момента. She isn't sleeping now. Имаме дебела китайка отпред и господин инк отзад. Винаги трябва да имате китаец и китайка, когато времето се извършва сега. И никога не трябва да имате китаец и китайка, когато времето се извършва по принцип. Там трябва да мислите само, имам ли суперес или нямам суперес. И ако казвам не, кое е? Do или does? Don't или doesn't? Имайте предвид, че те са все едно на различни планети. Господин китаеца изключително много мрази направо господин суперес. И обратното. Господин суперес, когато си помисли за китайци, направо му става лошо. Така че, внимавайте да не ги смесвате. Хайде да видим сега как правиме въпроси. Questions. Независимо кое време е, дали е времето по принцип или времето сега, винаги имате един и същ влак на въпросите с много малки изменения. Влака на въпросите се състои от 4 важни, особено втория вагон е много важен, 4 важни вагони, които горе-долу са подобни, почти едни и същи. И когато задавате въпрос, в главата трябва да ви възникне този влак и да сложите думичките така, както си представяте вагоните. Както казах, дали ще времето сега или времето по принцип, вагоните са ви горе-долу едни и същи. Първия вагон ви е въпросителната дума. Кои са въпросителните думи? What? Какво? When? Кога? Where? Къде? How? Как? Who? Кой? Why? Защо? How much? И how many? Колко? How often? Колко често? Which? Кой от всички? Whose? Чии?
И така нататък. Те са много. What kind of, например, е какъв вид. Трябва много добре да ги знаете. Научете си куизлета с тези думички. Първия вагон е въпросителната дума. Този вагон може да го има, може и да го няма. Ако го няма, няма го, когато задавате въпрос с ли. Той спи ли? Тогава няма да имате къде спи, кога спи и така нататък. Тогава просто започвате от втория вагон. Просто го пропускате. Но по принцип, ако имате въпросителна дума с въпрос с въпросителна дума, ще започнете с въпросителната дума. Вторият вагон е най-важен. Знаете ли защо? Защото той се забравя. А защо се забравя? Защото на български не се превежда. Той просто е... Това е спомагателният глагол. Спомагателният глагол. Който е изключително важен, но реално не се превежда. И в главата, като не се превежда, не го и казвате. Ако говорим за present simple, това е времето по принцип. Това е времето every day, always и така нататък. Спомагателният глагол е или do, или does. От какво зависи? От подлога, от този, който извършва действието. Дали е аз, ти, вие, ние и те, или е супер тя, супер той и супер куче, когато трябва да имате и супер ес. Does. След това е този, който извършва действието. Може да бъде човек, може да бъде куче, може да бъде къща, подлога. И накрая е глагола. И глагола, действието, винаги е без суперес, без китайци, без нищо. Go, play, study и така нататък. Например, имаме къде живее тя? Живея е live. Къде живее тя? Where? И сега е момента на втория вагон, когато къде живее, то не се превежда това нещо с... Но трябва да го сложа. Where? Does. Защо е does? Защото следващата ми дума е she. И това върви с супер ес. Where does she live? Where does she live? И това е един правилен глагол, правилен въпрос в това време. Ако питате в present continuous, това е времето сега, времето в момента. В момента се извършва действието. Now. Започваме с въпроса, въпросителната дума. И след това имаме госпожица китайка. Една от всичките китайки. Емис или Ар. След това отново имаме човекът, който извършва действието. Може да не е човек. Каквото е там. Най-често е човек. И накрая имаме глагол. Но забележете, глагола си има господин инк. Никога не можем да го забравим. Господин инк. Хайде да питаме сега. Какво учи той? What? Първи вагон. Втори вагон. Is. Трети вагон. He. И последен. Studying. Now. What is he studying now? Това, което трябва да направите е да подредите в главата си вагоните и просто много бързо да мислите първи ми вагон, попълвате го, втори ми вагон, попълвате го, трети вагон. И това нещо ще става все по-бързо и все по-бързо и по-бързо и накрая просто няма да го мислите. Нито за вагони, нито за влакове няма да мислите такива неща, но в началото ще трябва да си попълвате малко вагоните, влака, за да можете да го казвате правилно. Защото масово просто решават, че е това нещо. Нямат нужда от него. Много често дори нямат нужда и от това и става what studying, да речем. На което е ужасно. Така че попълвайте си, помислете си четирите позиции, запомнете го,
това нещо на Изус, запомнете си четирите позиции, попълнете си ги и в един момент ще започне да става супер лесно. What is he studying? What does she live? Where does she live? Без ето това, нямате въпрос. Окей. Това е всичко за двете времена. Можете да гледате това видео колкото пъти искате. И до скоро!